Здравейте и добре дошли в последното видео от поредицата с адвент календари. Оставих го за най-накрая, защото това е най-красивият календар за мен, може би, най-сладкият, най-изкушаващият календар. Отдавна си търсех такъв календар. Календара е от Notino, както виждате. Той е 12 дни и е изцяло с миниатюри парафюми. Да, с миниатюри парафюми. Намерих календар, който е с 24 дни, отново с миниатюри парафюми, но цената му беше около 200 евро. Търсех друг комбиниран с парфюми и козметика, но се изчерпа. Влязох в сайта на Notino и видях, че тази година са пуснали страхотни календари. Просто имат корейски, имат този с парфюми, имат на самия Notino с бяла козметика и декоративна, така че тази година браво на Notino. Няма да ви оставам линк, защото аз поръчвам от немското Notino, вие ще си влезете от българското Notino. Цената на календара мисля, че беше около 63 евро, обаче когато аз го закупих имаше отстъпка с промокод и аз като лоялен клиент го свалих на 52 или 53 евро, нещо такова. Да, ето това е един прекрасен календар с парафюми. Ако искате да пробвате най-различни парафюми, може да си го поръчате. Единственото, което ми харесва е, че е 12 дни, но нищо. Виждате, че идва в страхотна кутия. Notino винаги са царе на хубавите кутии и на доброто представяне. Да започнем с отварянето на календара. Ако се наложи, ще сложа очилата, да мога да ви ги чета правилно. Ето така, 12 дни календар. Отвътре календара изглежда ето по този начин. Супер луксозен и супер красив. Като аз ще го сложа тук долу пред мен и ще ви слагам самите парфюми. Ето на тази кутийка, да може да ги виждате, но уникален е. All I Want Your Christmas R12 New Perfumes. Аз не чета добре, но се надявам да съм го прочела. Да започваме с ден 1. Когато извадиме ден 1, отдолу се открива надпис. По всеки един парфюм има надпис. Секунда, че се разместиха. Ето така, не знам дали ще може да видите. Аз като ги изкарам ще ви покажа. Тук пише Step into Holiday Part Sweets Good Girls. Не искам да чета, защото чета много грешно, както и да е. Ден 1, ето го. В ден 1 имаме миниатюра на Каролина Херера 7 мл. Това е пантовката, която аз имам и в пълен размер. Сега ще ви ги покажа да видите колко са красиви миниатюрите. Ето ги. Те са уникални. Изглеждат точно като голямите парафюми. Това е парафюм, който аз имам. Няма и да го отварям да го душа, защото е един от любимите ми парафюми. Ден 2 е пълничка кутийка. В ден 2 имаме едно малко нюню на Чоле, ако така се произнася. Вижте го колко е мъничко. Вижте го фокусира даже. Ето го така на Чоле. Това е парфюм от колко милилитра съм, да намеря с брошурката, ще ми е по-удобно да чета. От 5 мл. Вижте каква красота! Уникално е. Този със сигурност искам да го помириша. Да. Уха е много хубаво.
Аз, знаете, че не мога да описвам парфюми. Някъде до мен ще ви остава нотките на всеки един парфюм. Но ми харесва. Ден 3 е голяма кутийка. Ето я. Тук имаме на Сигнория Рубле. Това е парфюм, който аз не съм се докосвала до него и се надявам правилно да го изчитам. И да видим него как изглежда и да го подушим. А той е много сладък. Миниатюрките са много сладки и много красиви. Това е, предполагам, че пак е 5 мл. И така да може да се фокусира, да го видите с целия му блясък. Много е хубав. Да го помиришем и него. Този мирише сладко. Много сладко мирише. Какъв малък парфюм, в каква голяма кутийка. Ден 4 е отново New Nude. Ден 4 имаме парфюм, до който аз съм се докосвала. My Way на Giorgio Armani. Ето го така. Ще го фокусирате с толкова манички, че не иска да ги фокусира хубаво. Който е от 7 мл. Ето така изглежда нюнют. Малко сладко нюню. Страхотно ухаят парфюмите. За мен миниатюрите са, ако искате да пробвате някой парфюм, просто да си вземете миниатюри и да видите дали ви харесва. Ден 4 отворихме, ден 5 е по-голямо. Тук имаме на Чой, мисля, че се произнасяше, парфюм Номаде. Ако така се произнася, не ми се смейте, не знам. Ето го и него. Той е в 7 мл. В 5. Окей. Общо взето са в 5 и в 7 мл парфюмчета. Да го померишем. Много внимавам как ги отварям, защото се отварят много трудно и може и да ги изсипа. Този мирише божествено. Не мога да ви го опиша, но муха е невероятно. Така. 6. И пак маничко. В 6 имаме Бери. Не знам. И това е парфюм, който аз не съм чувала за него, не съм попадала на него. Аз сетих се тези парфюми, сетих се, ето ги. Сетих се. Аз съм виждала голямите разфасовки. Да видим и него. Да. Хубаво мирише и той. Седем е голяма кутийка. В 7 имаме един от любимите ми парфюми DKNY. Аз пак не знам точно как се казваха, но някой ми беше писал коментар под видео за тези парфюми. Това е любим мой парфюм. Аз имам голямата разфасовка, но го вижте нюнюто как изглежда. Нюнюто е страхотно просто.
Календара почти свърши. 8 е пак голяма кутийка. Тук имаме, изпусна го на марка Jacobs, ако не се лъжа. Ето този парфюм. Имаше един от тези, който ми допадаше като аромат, но имаше един, който не ми допадаше. Ето го, вижте го колко е сладичък. С това цветенце. Като и той е в 4 мл. Я да видим този, който ми харесва. Имаш един, който не ми харесва. Ходех един път в магазина да ги душкам. Може, не мога да го отворя. Този ми харесва. Този със сигурност ми харесва. Добре. Девет е отново голяма кутийка. И тук имаме на Фаме, на Пако Рабан Фаме. Така се произнася, вижте го как холограмно свети. Аз харесвам на Пако Рабан на Милианс, и дамски и мъжки, много ми харесва. Ето го нюнято, като той е в 4 мл. Да, и той е хубав. Всичките са хубави. Така, ден 10 е мъничка кутийка. Тук имаме на Burberry Chorus, не знам, не мога да го прочета. Надявам се да го чета правилно. Парфюмче от 5 мл. Ето така изглежда. Добре. Колко много парфюмчета събрахме. Предпоследен ден, ден 11, на Чой, ако не се лъжа, така се произнася правилно, 5 мл. Ето го по същия начин, като другото изглежда, само че е тук аромат. Да. И последно остана ден 12. Ден 12 е голяма кутийка. За съжаление календара свърши. Тук имаме на Yves Saint Laurent Black Opium. Ето го така изглежда в 7,5 мл. Той е в най-голяма разфасовка. Може би, защото е последен. Ето го така. Добре. И последния. Да ви покажа, понеже сега парфюмчета ги няма, под всеки един парфюм е загатнато нещо. Ето така, може да видите. Страхотно, просто невероятно. Това беше календара на Notino. За мен календара си заслужава, защото реално събираме доста милилитри парфюм. Сега ще ви кажа. Някъде до мен ще ви изпиша колко милилитра е цялостно на всички продукти, но за мен събираме един пълноразмерен парфюм от може би 50 мл, може и от 100. Та за 53 евро за мен си заслужава цената, на която аз съм го взела. Много си заслужава този календар. Но видеото няма да приключи тук, въпреки че календара свърши. Още нещо ще прибавя към това видео, защото сме на такава тема и ще сложа още парфюми към тази прекрасна колекция от миниатюри.
Отдавна искам да пробвам повечето от парфюмите на Lancome. Аз имам един от парфюмите, но те са толкова много. И си търсих някакъв сет, в който да има миниатюри. Откривах такъв сет, но цената му беше над 50 евро и не ми си даваха за няколко 4 или 5 миниатюри 50 евро. Защото, както виждаш, тук имаме за 12 миниатюри за 50 евро. Те намерих аз сета, намален на 35 евро и си го поръчах. Ето го сета. Сета изглежда по този начин. И вътре имаме 5 от парфюмите на Lancome. Ето ги, така изглеждат. Аз не знам всеки един от тях как се казва. Сега ще ви ги покажа и на вас. Как пристигат. Ето така пристигат по този начин. Наистина не знам всеки един от тях как се казва, но ще ви изпиша някъде до мен. Започнем от първия, защото ми се иска да ги подуша. Аз не съм ги подушвала. Като те са от 5 мл, 7 мл, нищо такова. Ето я първата миниатюрка. Миракле Lancome, Миракле е този. Да видим. Да, те миришат много хубаво на Lancome парфюмчетата. Следващия е този, който абсурд. Няма да мога да го прочета, защото най-вероятно го пише отдолу. Абсурд. Ще ви сложа до мен. Този не е лош, но първият ми хареса повече. Един от тези имам аз, но кой не знам, защото те са вече много версии. Така че мисля, че точно тази версия имам и аз. Следващия, който пак ми беше доста интересен. Много трудно се изкарат от тази кутийка. Ето го и следващия как изглежда. И той мирише много хубаво. И ето този пак е бил парфюм, който съм искала да пробвам на Lancome. И тук са много версии на този. Да. Това бяха парфюмчетата на Lancome, които реших да ви ги включа към това видео, защото наистина е нещо, което подхожда. И още нещо. Сетчето е поръчано от сайта Alina. Ето така. Тук имаме поздравителна картичка. Дошла. Не е персонализирана, но пак е добре. И тук имаме пожелание на самата картичка. И подарък от самия сайт са ни изпратили мостричка на парфюмче Чой. Мисля, че ние го отворихме там, да, ето го. И мостичка на парфюмче Барения. Не знам, това е нещо, което чувам за първи път. Ето така. Ето така изглежда парфюм. Това бяха всичките парфюми. Това беше последното видео с адвент календари. Реших да завърша поредицата с нещо женствено, с нещо красиво, с нещо прекрасно. Надявам се видеото да ви е харесало, да сте усетили ароматите и вие, които аз не мога да описвам. Не забравяйте да харесате видеото.
да се абонирате за канала и да оставите коментар под самото видео. Чао! Thank you.